И здравейте хора, вече се върнахме, готови сме с храната. Това отне доста време, затова кътнахме много. Ето там са ни фермите, които и аз не съм виждал, защото в смисъл до сега въобще не играх и нали, аз не съм виждал фермите и за сега за първ път ги виждам. Аха. Добре. Както знаете, преди да кътнем, преди да сме готови с храната, направихме едно нещо. Ето там ще се питате какво е това. Ами това е нашата, така да го кажа, козе ферма. Защото имаме коза. Да. Кари ще дойде след малко, защото каза, че в момента просто ще спре за малко и след малко ще дойде. Ние сме само 7 левел, така че поне аз де. Той Крис не знам кой е. Искам да потъвам в сняг. Добре, продължаваме. Само изчакайте малко. И както ви казах, сега ще си правим къщи. Започваме да събираме материали. Да, хора, ако се чудите защо звуча толкова отчаян, защото съм. Аз мисля да се направя някаква малка къща, да не е много грамадна. Така че аз бих казал, че имам храна. Между другото, тази къща не съм я виждал. О, яко! Добре, не? Той май Крис я е видял. Чакайте да видя. Unbreaking 1. Не. Значи, трябва да го затворим. Него точно трябва да го затворим. Така. Слушай ме, приятел. Влез в къщата. Вляза в къщата. Не знам какъв беше този. What? Искам само да видите. Просто погледнете. Всичко мете. Ама всичко. Между другото и там има една коза.
Добре, хора, аз ще спра за малко да говоря, просто защото събирам материали. Да си правим къща, около един стак дърво, даже ще е предостатъчно, ще съберем малко брези. Много хора мислят, казват, че брезите са най-гадното дърво, но мен лично нито ме кефи, нито ме отвращава, както казват някои хора. Добре, хора, Крис се присъедини. Крис, правя си микрофона, така че ако говориш нещо в момента не те чуваме. А защо да не ме чувате? Защото до сега не те. Това дет каза, нали знаеш, че нямаше абсолютно никакъв смисъл. А между другото намерих такъв, дето продава книги и го затворих. Лайбрериян. Да. И го Не мога да го затворих. кажа. Да, добре, няма нищо. Запуших го в неговата си къща. Размножи животните. Не, аз казах сега ще събирам материали за къща. Добре, събирай най-вече дърво, защото и на двамата ще ни трябва. Да, а какво мисля, че правя? Хора, тази гора скоро няма да съществува. Мисля, че знам за коя гора говориш. Не, за тази, дето е точно до, така го кажа, библиотеката. Там има няколко, Да. тук има няколко дървчета. Иначе за онази голямата знам, че си помисли, че говоря, нали? Има крави, ето та, виждам та. Не ме. Само дето, Крис, имаш ли айрон? Имам 27 Raw Iron блок. Добре, Имам и вече си- 13 опечен. Добре, дай ми опечен. Ела тука. Тук съм дет ма преди. Ама аз не мога тия крави да ги разкарвам навсякъде. Не можеш. Не мога. Ами, Няма получиш, брадва. окей. Си направя сом. Не можеш да си направиш диамантина просто. Да, ама не ми се ходи догоре. Ще На теб събера какво ти камък се и ще... прави въобще? На тебе какво ти се прави въобще? нали събирам материали? Няма как да събираш материали, ако не си направиш брадва. Защо пък да не събирам камък? Добре. Ще направим стон, примерно. Изпечен камък. Направи grindstone и ще стане доста по-лесно. Какво беше гранит стона? Как се прави? Grindstone. Как се прави? 3 изпечен iron и едно желязо, мисля, че. 3 изпечен айрон и едно желязо. Не, 3 изпечен такова, 3 изпечен cobblestone и едно... Как се казва? Как се казва? Grind... Не му помня името. Това де ти казах е за дезенчантване. Може да направим... Знаеш ли, събираме тъв. Тъв или... Ние имахме тъв. Шанс. Знам, тъв е доста красиво. Полишен гранит ли искаш да кажеш? Не. Ще съберем бая гранит. Абе, сеш ли с какво е гранит? Онова червеното. Много добре знам какво е гранит, какво е андезит и какво е такова. Само, че... И другото. Откъде да взема гранит? То откъде се взимаше? Ниво... Не знам кое е ниво. Добре, хора. Просто ще направим една печка. Дърво събрали. Не, нали, не дойде да ми дадеш.
такова, И кобич. сега идвам да ти дам брадва. Хора, аз просто накарах Крис да дойде. Чай, че видях едно прасе и си помислих, че е такова. Мога да направя campfire. Няма да си струва. Защо пък да не? Защото не ни... Добре, ще си струва, всъщност ще си струва, давай. Не! Лош. Как така, бе? Бях Не на ми 3 дава да сърца. отворя. Не ми дава да отворя играч в Атернус. Тука съм. Събирай всички неща, нямаш нищо. Ти Ето, си тук имаш такова. лош. Не съм. Да си. Искам да ми дадеш една брадва. Ако нямам? А не брадва, лопата. Ако нямам? Добре, у мен е всичко, така че аз се правя. Използвах лопатата, за да те ударя. Така направих campfire. На него ще печем храна. Аз съм много зле. Поставих campfire. Имаш ли силк тъч? Да, ама сега се сетих. И то знаеш ли на какво? На мотика. Добре, вземи. Го. Campfire. Добре, значи сега мога, ако го поставя и го изколвам с Да печеш силка храна. тъч мотиката, ми го дава. Добре. Така, хора, отново започваме да събираме материали. Всички... благодаря за желязната лопата. Брадва. Събираме ето тези неща, които виждате в инвентара ми. До брадвата. Ще ни трябват много. Поне един стак от всяко дърво от тези, които имам. Един стак. Чувам те лошо. Добре, съжалявам, Крис. Не знам защо. Няма значение. Надявам се на видеото да се чувам хубаво. Имам един Тя остана въпрос. само Защо не бърч. излезнеш? А? Защо не излезнеш или не спиш? Добре, хора, ще се върнем, като съберем нужните ресурси.